Стрелба в Стара Загора, криминално проявен е убит в офис за бързи кредити. 14 вакцинирани с две дози от дом за възрастни хора се оказаха заразени с COVID-19. Ваксината не предпазва от заразяване, но тя осигурява по-лекото преболедуване и избягването на хоспитализацията в най-добрия случай. Вечерен час в Бургас за непълнолетни и задължителни маски и на открито. Областта е на първо място по заболеваемост в страната. 29 милиона дози от ваксината на AstraZeneca са открити в завод в Италия. Какъв е коментарът на компанията? Това са късните новини по света и у нас в сряда, 24 март. Добър вечер. Убийство в Стара Загора, криминално проявен мъж е застрелян в офис за бързи кредити. Задържан ли е извършителят от мястото на стрелбата? Включваме Десислава Петкова. Здравей, Деси! Добър вечер. Ние се намираме пред офиса за бързи кредити, където е извършено убийството днес, малко след 18 часа. Това, което знаем до момента, е, че тук влиза 40-годишен криминално проявен мъж, който се скарва с един от собствениците на фирмата за бързи кредити. Той вади пистолет и го застрелва, а криминално проявеният почива на място. Към момента е задържан единият от собствениците на фирмата за бързи кредити. Преди малко тук продължи огледа, а 40-годишният мъж, който е убит, е известен в Стара Загора с наркоразпространение, палеж на автомобили. През 2016 година имаше един случай, в който той се беше барикадирал в дома си и хвърляше коктейли молотов по полицаите. Това, което успяхме да разберем, е, че двамата се скарали за пари и злато, но какво е довело до фаталния изстрел, предстои да разберем утре, когато от прокуратурата ще дадат повече подробности за случая. Десислава Петкова за убийството в Стара Загора. В дума за възрастни хора с деменция в Добричкото село Опанец, 14 души вакцинирани срещу COVID-19 са дали положителни PCR тестове. Те са вакцинирани с препарата на Pfizer, като втората доза им е била поставена в края на февруари. Само трима са проявили симптоми на инфекцията, но са в добро състояние. Тримата вакцинирани възрастни хора от дома в Опанец, които са имали симптоми на коронавирусна инфекция, са в COVID-отделението към психиатричната болница в Кървуна. Според директора на РЗИ в Добрич, те са се заразили преди ваксината да им подейства. На практика, от последната дата на вакцинацията до датата на първите оплаквания, които са имали, е един период, в който организма все още, съгласно кратката характеристика на продукта, на ваксината, организма все още не е имало как да синтезира достатъчно антитела. Благодарение на ваксината симптомите им са леки. Много леки симптоми имат двама от тях. Температура и лека кашлица, без опасност за живота. От останалите имаме с по-сериозно протичане на болестта. Така че всички научни твърдения се оказаха доказани във времето и верни. Тоест, всеки, който е вакциниран, няма да стигне до лечебно заведение. Той може да бъде носител на вируса, той може да се зарази с вируса, може да развие лека клинична картина, но няма да боледува тежко и няма да загине от този вирус. Трима от възрастните хора, които са в болница, но не са вакцинирани, с по-тежка клинична картина. Точно това е. И производителя на ваксината е написал, че ваксината не предпазва от заразяване, но тя осигурява по-лекото преболедуване и избягването на хоспитализацията в най-добрия случай. По данни на РЗИ и Добрич, първата положителна проба в дома е била на човек от персонала. След това са направени бързи антигенни тестове на всички, така са установени останалите носители на COVID. Един от заразените, който е в по-тежко състояние, е настанен за лечение в многопрофилната болница в Добрич. Той не е вакциниран. А в Бургас затегнаха противоепидемичните мерки заради ръста на заболели. Морският град е на първо място по заболеваемост в страната. Какви ще са новите ограничения? Репортаж на Давид Сукнаров.
Новите мерки влязоха в сила от 18 часа днес. Най-сериозно ще се следи за носене на маски на открито, както и дали навън има непълнолетни без придружители след 20 часа. Днес обаче здравните власти все още няма да го обявят. Хората може да не знаят тази вечер, може да не са чули, може да не са разбрали. Естествено, всички проверки ще имат както превантивен характер, така и санкционен. В смисъл такъв, че естествено, че ако някой не е уведомен или някой не знае, естествено ще му бъде правена забележка. Нарастват случаите на родилки с COVID в бургаската болница. 36-годишна жена е родила по спешност чрез секцио в седмият месец след осложнение вследствие на заразата. Тежко е състоянието, е в медикаментозна кома, интубирана е, в реанимация. Има реална опасност за живота. Детето е добре, той е без COVID, защото не преминава през плацентарната бариера. Заради нарастването на броя на заразените бременни жени се създава специализиран съвет към Здравното министерство, който ще помага в лечението им. Близо 70% от леглата в страната са заети. Издали сме разпореждания на всички места, където имаме увеличен натиск. Всички дихателни апарати, с които разполага държавата, и всички апарати, които са закупени през време на подготовката от лятото до момента, да бъдат разположени до леглата. Нито един пациент, който има нужда от болнично лечение или от реанимация, ще бъде върнат. Натискът и към лечебните заведения в Бургас продължава. Леглата в COVID-отделенията ще бъдат увеличени с още 100. Поръчани са и допълнителни количества ремдесивир, тъй като в някои болници в Бургас той е на привършване. Картината в страната – рекорден брой нови случаи на COVID-19 през последните 24 часа при над 19 800 теста. Положителните проби са близо 25% или 4851 новозразени за ден. Последният подобен рекорд беше през ноември, когато за денонощие новите случаи бяха 4828. Почти 9000 са настанените в болница. Рекорден е и броят на пациентите в интензивни отделения – 729. За сега данните показват, че ходът на епидемията все още е нагоре и в близките дни едва ли ще има положителна промяна. Болница Пирогов, 13:30 часа. Току-що е пристигнал екип на спешна помощ. Опитът да се настани пациента е неуспешен. Той се нуждае от кислород, а в болницата няма нито едно свободно легло с кислород. Линейката тръгва към друго лечебно заведение. Следващите дни подобни ситуации може да стават все по-чести. Според прогнозите на математици, дневният брой заразени вероятно ще надмине 5000 души. Все още продължава експоненциалния ръст. От столичната здравна инспекция днес издадоха заповед, с която увеличават интензивните легла с близо 30% и те вече са 482. По данни на Здравното министерство, разкритите COVID легла в столицата стават общо 3901. Заети към днешна дата са 2311. В министерството не е постъпила информация за болница с изчерпан капацитет. В средата на този месец броят на настанените в болница мина 7000 души и само за 3 дни наскочихме 8000. Очакванията са утре вече да минем 9000. Болните с нужда от интензивни грижи също нарастват. За пръв път имаме толкова много тежки случаи. Вече усещаме ефекта от това. От седмици, според Лъчезар Томов, има значителен скок в леталитета. Спокойно до 17 дена може да задминем рекорда, официалния рекорд брой починали на ден. Предишната вълна, когато беше около 4%, сега около 6%. При предишната вълна рекордът беше 221 починали за ден. При тази все още е 187. Възможно обяснение за високия леталитет е, че в официалната статистика влизат много малко от реално заразените. Как ще се развие епидемията от тук нататък? Това зависи от това доколко е разпространен британският вариант у нас. Не е достатъчно разпространен и може още да се разпространява, само това ще увеличи яр. Ще бъде по-бавен спада сега. Другите би трябвало да видим максимума на хоспитализираните да започне да намалява. До края на другата седмица, според математика, може да се усети ефект от наложените мерки. Стига, разбира се, да не се окаже, че британският вариант тепърва навлиза у нас.
И за казуса с липсващите ваксини, фармацевтичният гигант AstraZeneca даде обяснение за 29 милиона дози от ваксината срещу COVID-19, открити в събота и неделя при инспекция по искане на Еврокомисията в завод в Италия. За проверката съобщи днес италианската преса. Според AstraZeneca, половината от откритите количества в Италия са щели да бъдат изпратени в страни от Евросъюза през последната седмица на март, а останалите дози са били за бедни държави по схемата на ООН. Компанията определи като некоректни съобщения в медиите, според които дозите са били на склад. Производителят е в центъра на спор между Брюксел и Лондон. Евросъюзът реагира гневно на факта, че Великобритания е получила 10 милиона дози от препарата от заводи на AstraZeneca в общността, докато на континента не е постъпило нищо от острова. 27-те настояват за реципрочност и затегнаха контрола над износа на ваксини. Този месец AstraZeneca заяви, че до края на юни планира да достави 100 милиона дози на Евросъюза вместо договорените 300 милиона. Когато лабораторите ни казват, че имат производствени проблеми, можем да извършим проверки. Карерим бяха открити складирани близо 30 милиона дози, които бяха конфискувани с цел ангажиментите на лабораторията към Евросъюза да бъдат изпълнени. Европейският съюз няма да бъде бълъкът на вакцинацията. Брюксел и Лондон тази вечер обявиха, че работят за намиране на взаимно изгодно решение по спора за недостига на ваксини. Искането за инспекция на завода на AstraZeneca край Рим е било отправено от Еврокомисията до италианския премиер в събота. Самата проверка е извършена от карабинери, уточниха италианските власти. В началото на март Евросъюзът блокира пратка ваксини на AstraZeneca за Австралия заради неизпълнени ангажименти към 27-те. От 6 април Франция превръща Стад дьо Франс в Париж в център за вакцинация с капацитет 10 000 души на седмица. Испания поднови прилагането на AstraZeneca и отвори за имунизация стадиона на Атлетико Мадрид. В Индия откриха нов вариант на коронавируса с двойна мутация. Според индийски вирусолог, тя позволява на вируса да заобиколи имунната система и го прави по-заразен. Различните варианти, включително и този с двойна мутация, са открити в недостатъчни количества. За обяснение или установяване на пряка връзка с увеличаващите се инфекции, съобщи Индийското министерство на здравеопазването. Броят на заразените в Индия е близо 11 милиона и 800 хиляди души. По този показател страната е на трето място в света след Съединените щати и Бразилия. Два големи града, Делхи и Мумбай, започват тестове на случайен принцип на летища, гари и автобусни спирки. И още от деня Великобритания въвежда нови правила за предоставяне на убежище, които правят доста по-трудно оставането в страната за имигранти, влезли незаконно. Правителството определя реформата на системата като най-мащабната от десетилетия, като същевременно уточни, че промените ще са твърди, но справедливи. Проектът «Нов план за имиграция» предвижда влезлите на острова нелегално повече да нямат еднакви права с законно дошлите. Нелегалната миграция във Великобритания вече няма да си струва риска заради нови максимални присъди до животен затвор за трафикантите, посочи вътрешният министър Прити Пател. Според нея британското правителство ще спре най-безкрупулните нарушители, които се представят за деца. Влезлите от сигурни държави като Франция, Италия, Германия и Белгия вече няма да получават незабавен достъп до имиграционната система. Три са целите на реформата, обобщи министър Пател. Първо, по-справедлива система, да защитим и подкрепим хора, които наистина се нуждаят от убежище. Второ, да прекратим незаконното влизане в Великобритания, да прекъснем бизнес модела на трафикантите на хора и да защитим застрашените от тях човешки животи. Трето, да отстраняваме по-лесно от Великобритания тези, които нямат право да са тук. След Брекзит, премиерът Джонсън усилено работи за независима визия на страната с нови политики в областта на отбраната, външните работи и имиграцията, отбелязва Ройтерс. Намаляването на мигрантския поток беше едно от обещанията на лагера за излизане от Евросъюза, в който Борис Джонсън беше водеща фигура. Опозиционните лейбористи обаче определят новата политика за предоставяне на убежище като лишена от състрадание. Хуманитарни организации също критикуват новите предложения с аргумента, че те създават несправедлива двустепенна система. Според британския Червен кръст това е нехуман. Държавите от НАТО изразиха подкрепата си към България в усилията за пресичане на руските зловредни действия. Това каза за БНТ генералният секретар на Алианса Йенс Столтенберг в края на двудневната среща на първите дипломати на страните от НАТО. В нея участва и българският вицепремиер и министър на външните работи Екатерина Захариева. В рамките на форума тя разговаря и с новия държавен секретар на Съединените щати Антони Блинкен.
В шпионската афера в България НАТО вижда определен модел на поведение от страна на Русия. Външните министри от пакта изразиха солидарност с страната ни и опитите й да прекрати руската зловредна дейност. Господин генерален секретар, министрите от Алианса обсъдиха ли възникналото напрежение между България и Русия след разкриването на шпионска мрежа в полза на Русия и отзоваването на двама руски дипломати? Какво е посланието ви към България и Русия? Посланието от НАТО и от мен като генерален секретар е послание на солидарност. НАТО приема защитата на класифицираната информация много сериозно и напълно подкрепяме усилията на България да се бори с зловредната дейност на Русия на своя територия. България виждаме определен модел на руско поведение, на опити за подкопаване на демократичните институции, опити за вмешателство във вътрешната политика и навлизане в полето на разузнаването. Това е част от определен модел и ето защо е важно да сме заедно, да изразим солидарност, да работим с поделянето на информация и да си помагаме един на друг. Германският външен министър Хайко Маас също изрази подкрепата си за българските власти. Това е атака срещу суверенитета на една страна и не може да остане без последствия. Затова подкрепяме всичко, което българското правителство реши да предприеме. Външният ни министър Екатерина Захариева обсъди темата и с американския държавен секретар Антони Блинкен. Той е казал, че няма търпение да работи с българското правителство. Получих подкрепа от и висока оценка за работата на българските служби и българското прокуратура и защо на българското правителство за разкритието на тази шпионска мрежа. Повярвайте, наистина нямаше колега, който да не изрази пълна подкрепа и благодарност на България, също и солидарност. И това е и толкова и силата и важното значение на този съюз, че всички заедно трябва да устояваме и да бъдем единни в демократичните ценности и защита на суверенитета си, защото тази дейност на територията на Република България не е заплаха само за България, тя е заплаха за целия съюз. Вторият ден от срещата на външните министри от НАТО беше изцяло посветен на отношенията с Русия. Пред журналисти Антони Блинкен отново подчерта категоричната позиция на Америка срещу проекта Северен поток 2. Бях ясен, че фирмите, участващи в строителството на тръбопровода, рискуват американски санкции. Газопроводът разделя Европа. Той излага Украина и Централна Европа на манипулации и принуда от страна на Русия. Противоречи на енергийните цели, заявени от самата Европа. В Брюксел Блинкен разговаря и с председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен и с дипломат номер 1 на Евросъюза Жозеп Борел. Президентът на Съединените щати Джо Байден се обяви за забрана на автоматичните оръжия и по-строг контрол за носенето им. Той отправи призива след две масови стрелби в рамките на седмица, последната от които с 10 жертви. Поредната стрелба в Съединените щати стана повод да се възобнови дебата за правото да се притежава и носи оръжие в страната. Пандемията временно спря подобни атаки. През миналата година са регистрирани само две стрелби. Предходните години обаче те са били в пъти повече, между 10 и 12. Президентът Джо Байден заяви, че законодателите не бива да чакат и минута повече, за да подходят със здрав разум и да спасят американски животи, като се наложи повече контрол над оръжията. Това не е и не трябва да бъде партиен проблем. Това е американски проблем. Ще спаси животи, американски животи. Трябва да действаме. Необходима е забрана за автоматичните оръжия. При последната стрелба в супермаркет в Колорадо загинаха 10 души, сред които първият отзовал се на сигнала полицай. 51-годишният Ерик Тали, баща на 7 деца. В негова памет жители на Болдър поставиха цветя върху полицейски автомобил. Сред жертвите и 23-годишен босненец, чието семейство пристига в Съединените щати през 90-те, бягайки от гражданската война. Загиналите 10 души са на възраст между 20 и 65 години. За убийството им е обвинен 21-годишният Ахмад Ал Аливи Алиса. У нас Министерският съвет реши обзор да стане център на нова община. След проведения референдум за отделяне от Несебър, кабинетът също потвърди желанието на живеещите в обзор и региона. Новата община ще бъде с административен център град обзор. Тя ще включва освен обзор още 6 села. Целта е да се създадат по-добри условия за населението в областта на административните, социални, здравни, транспортни, финансови и други услуги и по-ефективно управление. Промяната ще влезе в сила
сила в деня на обнародването на указа на президента в Държавен вестник. Тогава общините у нас ще станат 266. Ще завършим с любопитни кадри, паркиране на покрив. 18-годишен шофьор заби колата си в покрива на къща във Великотърновско село. Инцидентът се размина. Без пострадали, по първоначална информация, причина е несъобразената скорост с мократа и хлъзгава пътна настилка. Инцидентът е станал късно с нощи направо отсечка в началото на село Буковец. 18-годишният младеж, който бил зад волана на колата, изтървал управлението и спрял в ето тази къща, в която за щастие в този момент не е имало никой. Къщата се намира в ниското, покривът ѝ е на нивото на пътя. Собственикът ѝ по обед я намери полуразрушена. Заварих доста материални щети, основно върху покривната конструкция. Отнесена е вратата на къщата ми. И слава на Бога, че точно в този момент никой от семейството ми и от близките ми не е бил в къщата. Най-вероятно висока скорост, не съобразена с мокрия път, е причина шофьора да изгуби управлението и да излети от пътя. С бърза скорост, сигурно и карал сигурно, как на прав път как да стане. Късмета е той, че тя като кацнала отгоре на къщата, да не се запалила колата, ще изгори и къщата ще изгори. Пробите за алкохол и наркотици на шофьора и на спътника му, който също е 18 годишен, са отрицателни. За времето утре, след малко информация, още новини четете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!